Запазва се тенденцията на високи шумови замърсявания на територии, подлежащи на въздействието на интензивен автомобилен трафик, които са в близост или са разположени в жилищни райони. Най-високата стойност, 68 дБ, е измерена в района на блок Ягода в жилищен комплекс Васил Левски при гранични стойности от 60 дБ. Единствения пункт, чието показатели за шумово замърсяване са в нормата е Деска градина номер 7, където са измерени 55 дБ. От доклада на Рези става ясно, че автотранспортният шум е в пряка зависимост от интензивността на движението, структурата на транспортния поток, пропускателната способност на пътните артерии, възрастта на автомобилния парк, вида и качеството на пътната настилка. Община Разград през миналата година е предприела редица мерки за подобряване на околната среда с цел намаляване на шума, изграждане на паркинги и логистичен център за обслужване на транспортни средства, велоалеи и шумозаглушителни екрани. Извършен ремонт на 6 паркинга в жилищен комплекс Орел и един паркинг в бизнес Зона перистър. Освен това са изпълнени ремонтно възстановителни дейности на Северен градски парк в разград, включително рехабилитация на алеите и озеленяване с дървесна растителност. Извършени са и редица ремонти на улици. Въпреки предприятите мерки от община разград, шумовите нива за годината се увеличават спрямо предходната, се посочва още в доклада на резеи.